братко Ловджио. Ще отидем днеска някакъв дивеч, брата, белким нараним жените. Миналата седмица никой не направихме, дано тази седмица чувам прасета от другото село подгонили. Дано стане някоя работа да му еба майката. Имам някакъв усет, ще гръмнем нещо това ден, ма да видим какво ще е. Багне там не хвърда! Кой е там? Това ще е прасе! Там са! А диви прасета ли са? Охо! Диви прасета ме, Ване! Ах, тия прасета! Дай ба тия кръставаца, де! Аз малко се била! Дай ба нивата, мама, дай ба. Еба, това ще ви гликано! Третото живо храсте! Дръж го, дръж го! Зарежай! Напукахме ги като прасета.